А ето ме вече с психолога Яна Вълчанова. Добре дошла отново, Яна. Благодаря. Как мина почивката ти? За съжаление, много бързо. Много бързо? Да, настрои ли се лесно на работна вълна? Не, още не съм се настроила. Ето и аз. Ето за това ще си говорим днес с Яна. Предполагам, че много от зрителите ни се сблъскват с това. Следва канционна депресия. Сигурно е силно да го наречем депресия, но 40% от хората страдат от този проблем. Да, случва се често. Между 30 и 40%, като за съжаление с възрастта процента се увеличава. Така че особено над 40... А, и като по-млада страдах, да ти кажа. Когато ставаме по-малко адаптивни, по-трудно свикваме с промените, за съжаление тази следва канционна депресия, синдром, съвкупност от симптоми, да ги наречем, се засилват и добрата новина... Да, над 45 вече се усеща малко по-силно. Слава Богу, дали е добра новина, не знам, но и мъжете, и жените страдаме еднакво от това, поне тук равенство някакво. Я кажи, за да си проверят моите колеги дали имат този проблем. Ева вече знае, че го има. И аз ти казвам... Легло, като се прибрах от Италия. Аз също си мисля, че не е свързано с възрастта. Защото и едно време, като се връщах след почивка, ми беше толкова тежко и трудно да започна. И така си виках, ох, защо няма още малко? Какви са симптомите? Не е свързано само с възрастта, ще кажа с какво друго е свързано. Симптомите са както психологически, така и чисто на физиологично ниво. Ги усещаме отпадналост, раздразнителност, лесна уморяемост, главоболие, някои стомашни неразположения. Ама стига сега, шегуваш се, ама истината е точно такава. Хем съм била в почивка, хем се чувствам като сякаш уморена. Ами всъщност нормално е това. От много неща зависи. Естествено възрастта е едно от тях, като съвсем не е задължително да страдаме от тази депресия. Другото, което е важно обаче, дали сме почивали правилно, на правилното място, в кавички разбира се, с правилната компания и доколко продължителна е била почивката. Защото всяка почивка, всяка ваканция, всяко пътуване, макар и позитивни като емоционално преживяване, носят някакъв стрес със себе си, защото ние трябва да се адаптираме към новия ритъм. Всичко, което ни вади от обичайния ни ритъм, работния, дали това е раждането на дете, дали е нова връзка, романтична дори, включително и пътуването ни стресира по някакъв начин. Тоест почивката ни е стрес? През първите няколко дни, да. Тоест тя трябва да е достатъчно дълга, за да можем да имаме 4-5 дни да се адаптираме, след което да почнем наистина да почиваме. Така че една ваканция от седмица, например, съвсем не е достатъчно, защото ние първите 4-5 дни се нагласиме да адаптираме се към новия ритъм и след 2 дни пак трябва да стягаме багажа и да се връщаме на работа, където отново трябва да се адаптираме. Затова оптимално 10, 12, 14 дни по възможност почивка е най-добрия вариант. По-малко, ако е по-малко... А повече добре дошло. Повече добре дошло. Но кажи ми как пък се все пак как се връщаме обратно? Как борим тези симптоми? Ами, ние трябва да борим много неща, особено след лятната отпуска, защото и септември месец, знаете, първи учебен ден, много мейли чакат, много срещи, които трябва да се случат. Деца, организация около децата, да. Стреса от всякъде ни връхлита. Има някои дребни хитринки обаче, които бихме могли да използваме, за да се справим по-лесно. Едната от тях е да си дадем по възможност буферен период. Това е възможността да отделим почивка от работата с 2-3 дни. Тоест, ако можем да си дадем един уикенд, в който да се приберем от... Ева си е дала 3 дни на легло. Ами, може би без тях щеше да се чувстваш още по-зле. Да. Тоест, нужен е такъв буферен нужен период. Е такъв, не веднага да се върнем на работа. Защото представете си, в неделя вечерта пътувате от морето, сутринта на понеделник веднага в офиса, стресът е наистина огромен. Докато ако имате време да видите кои дрехи пак ви стават, след като сте хапали по време на отпуска, да пуснете една-две перални, да си направите един план за това какво ви предстои през следващата седмица. По-късно ще говорим за това как можем, между другото, да приоритизираме задачите с така, че да намалим стреса в първите дни. Хубаво е да има такъв буферен период. Друго нещо, с което можем да си помогнем, е да се поглезим, разбира се, защото в крайна сметка да дадем на душичката си това, за което тя си мечтае, от което има нужда, да излезем за един ден от рамките на диетата, да си купим някакъв малък желан подарък, който отдавна отлагаме, някакви дребни такива глезотики, които да ни накарат да се почувстваме по-добре. Ето, аз и тук сгреших, защото реших, че ето цяло лято, нали, ядене, забавление. Отидох вместо да се поглез да спортувам и сега съм с
мускулната. И с болки, освен с депресия, и с болки. Всъщност спорта е много добра идея. Мускулна треска. Много как добра идея. Но трябва да е леко, без много големи натоварвания, за да може отново да не предизвикаме такъв стрес за организма. Ако нали, две седмици сме лежали на плажа и изведнъж отидем да правим някакви упражнения по-тежки и по-трудничко. Другото, което е важно да направим е да започнем да планираме следващата си почивка. Много странно звучи, но това всъщност помага наистина много. Всяко планиране да се успокоим, че идва и да отново хубаво нещо. Първо, не е близо. Разглеждаме брошури, виждаме различни снимки на приятели в социалните мрежи, споделяме къде бихме искали да отидем, разглеждаме различни варианти, обсъждаме в къщи и това храни мозъка с едни такива допълнителни хормони на щастието и ни да си мислим, че все пак някой ден отново ще почиваме. Така че наистина е добра идея да планирате следващата си почивка. Може да не е лятната, да е зимната, но пак е добре да насочваме мисълта си по-често в тази посока. Добре. Друго, което е, може да звучи като изтезание и като мъчение, но трябва да се опитаме да се връщаме. Да се връщаме към отпуската, към почивката. С снимки, с видеа, с разкази с приятели. Правиш го, качваш снимки от почивката още. Явно си ги разглеждаш. Да, пиша блог. Да. Дори повече от това, да се опитаме да задържим някои от ваканционните си навици. Да продължим да ходим бози в къщи, да обличаме ваканционните си дрехи, когато отиваме до магазина, разходка с кучето да, или да, на някаква разходка. Така. Криси, служи бялата красива ленена рокля тези дни. Ще е по-лесно ще е да... Аз, между другото, съм може би изключение. Слава Богу, щастливо, аз не страдам от такъв синдром. Слава Богу. Да, аз съм сред изключенията и съм много щастлива, че с възрастта ще дойде, спокойно. Благодаря ти, Гала, благодаря ти. Да, при по-младите става по-лесно. Да, така е. Друго, което дори можете да си сгответе си ястие, което сте станало любимо в, по време на ваканцията, нещо специфично. Пускайте си музиката, която свързвате с почивката. Извикайте приятели в къщи, организирайте си вечер, на която да си споделите и да си спомните къде сте били. Звучи като мъчение, но всъщност спомените, които трупаме, за какво са ние, ако не да си ги спомняме с хубаво и да ни карат да се чувстваме по-добре. Добре. Освен това, можете вместо да... Ако можем да намалим телевизията, сега разбира се, на кафе е нещо, което препоръчително трябва да гледаме, но може да намалим новините, например, през първите дни. То е в ето тези неща, които те вадят от тази депресия. Задължително трябва да се гледа. Ти тук трябва да си го вкарала в... Значи трябва да се гледа на кафе. Но можем да намалим малко повече новините пред изборната агитация. Също можем да я пропуснем напълно, според мен, за да не се стресираме допълнително. Направете си коктейл с чадърче и си пуснете музика и общо взето опитайте се да се върнете там, където сте били доскоро, макар и само в въображението си и в спомените си. Друго важно сега, това е наистина сериозно, когато сме във ваканция, се поотпускаме малко повече с храненето, с напитките, с алкохола. Хубаво е да се опитаме да детоксикираме организма по някакъв начин, леко и спокойно, разбира се, без крайности, без крайни диети, малко повече полезни храни, малко повече движение. Аз се обърках сега, да продължим ли да си пием коктейли и да си представяме, че сме на плажа или да ги спрем? Значи, защото аз е продължавам и това ме кара да се чувствам добре. Продължаваш с коктейлите, но умерено. Така че да не забравиш, че утре си пак на работа. Добре. Добре, да направим, значи, малко прочистване. Прочистване. Да прочистим организма. Спорт някакъв, някакви дребни неща, на дали ще са клекове, дали ще е по-дълга клекове разходка. Бях. Да. Клекове бяха и сега се движи. Така. Да. Ще мине. Да. Ще се почувстваш по-добре. Най-малко това, че полагаш грижи за себе си, така да се чувстваш по-добре със сигурност. Друго нещо, което звучи малко така отнесено, търсете възможност да сте около вода. Дали ще това ще е уикенд около рекичка някъде на полянка, дали ще е някаква релаксационна спа процедура, дали ще е един час плуване, винаги действа добре, плуване в закрит басейн или решите 2-3 дни да миете чиниите вместо да ползвате мяло. Развали всичко сега. Ами който каквото има достъп сега, важно е вода да има, може да е легенче с морска вода. Ние постоянно сме край... Да, ето Юлка, точно това исках да кажа, ние постоянно сме край вода. Виж колко имате. Мене наистина, като погледнем на там, друго знаеш как ти става хубаво. Освен това, дори ако нямате възможност да отидете някъде по-далече до вода, в YouTube пък има хиляди записи на ромоляща поточе, океански прибой. Вода, чуваме ли вода, се чувстваме наистина по-добре. Добре.
По отношение на приоритизирането на задачите, значи наистина посрещат ни огромни списъци с срещи, с задачи, които трябва да направим, като се върнем от отпуската, с мейли, с задължения в къщи, у дома, с децата, в работата. Да. Трябва да намерим начин да ги приоритизираме по някакъв начин. Аз искам да ви предложа един вариант, който е доста популярен, вероятно част от зрителите са запознати с него, това е да се опитаме да подредим всичките си задължения, задачи, неща, които трябва да свършим в една решетка, която най-общо изглежда по този начин. Тя се определя от две оси. Горната ни казва кое е важно и кое не е важно. Аз малко грозно пиша. А тази ни казва кое е спешно и кое не е спешно. Кое не. И съответно така се образуват 4 поленца. В първото, разбира се, попадат всички задачи, които са и спешни, и важни. Това са задачите, които ни казват действай, направи го сега. Това са кризисните ситуации. Пример за такава е пожар, пример за такава е обострен здравословен проблем. Нещо, което задължително трябва да свършите сега и веднага. Срещата с шефа, която няма как да избегнете. Оперативката, която чака. Много важен имейл. Нещата може да изброите вероятно много, ако се сещате за всеки. Има неговите важни неща. Ако ти се спука от ръба и ти се наводи апартамента, е спешно. Спука на спука на гума, на колата, неща, които трябва веднага да се случат. Втората е онази, която е нещо, което е спешно, но не е толкова важно. Това са нещата, които са фиксирани във времето. Родителската среща за първият учебен ден. Спешно е, защото е фиксирана като дата. Не мога да отложа, не мога да направя нещо друго, но може да отиде някой друг вместо мен. Тоест, нещата, които мога да делегирам, са тук. Нещата, които може да свърши някой, да напазрува вместо мен. В следващия квадрат нещо, което не е спешно, но пък е важно, са нещата, които трябва да планираме. Това са нещата, които дали ще е следващата отпуска, дали ще е свързано с образованието ни, дали ще е свързано с ремонт в къщи, който отдавна отлагаме. Нещата, които не са чак толкова належащи, важно е да се случат, но не е задължително да стане днес, утре или в други ден. Да. На среща с приятел, да позвоня на близък човек. И така. Разбирам, и разбира се, в последния квадрат, това са нещата, които не са нито важни, нито спешни. Ами той ще е празен. Какво от тогава ми ги пишем? Ами не съм сигурна, че ще е празен. Не можеш да си представиш колко много неща губим, с които не са нито важни, нито спешни, колко много време губим. Това е висението в социалните мрежи, например. Гледането на погрешната телевизия. Изобщо неща, които клюките, празните приказки с хора, с които нито ни е интересно, нито ни е приятно, но така се налага да разменяме думи. По възможност през първите дни игнорирайте тези напълно, които не са нито важни, нито успешни. Съсредоточете се върху тези, които веднага поле, трябва да се случат и се постарайте във времето онези, които планирате да станат повече, за сметка на онези, които са гасени на пожар сега веднага. Защото тези, които са и важни и спешни, допуснем ли да станат и важни и спешни, това са задачите, които генерират стрес всъщност. Mm-hmm. Така че, ако успеем да планираме повече и да имаме по-малко спешни ситуации... Ако сме от тези 40%, които, за съжаление, трудно влизат в работен ритъм, колко време ни трябва, за да се настроим на работна вълна? Най-добрата новина е, че какъвто и съвет да дам, рано или късно това ще мине. 10-12 дни общо взето отнема влизането отново в ритъм. 10-12 дни. Ако отнеме повече или нещата се задълбочат, проблема е явно друг, не е толкова страшно. Но се убедете на Яна тогава. Добре. Яна Мила, благодаря ти. Благодаря ви, аз успешно ще си направя на пак коктейл днес и нещо вкусно. Така, избрах си някои неща, с които ще боря този проблем.